Полука, 15 глава, 7 и 10 стих. Тази истина Господ Исус Христос най-добре и най-нагледно разкрива чрез притчата си за блудния син. Лука, 15 глава, 11 до 32 стих. На много места от писанията си Христовите апостоли говорят за Божията любов към грешниците и я сочат като пример за следване. В своето първо съборно послание, 4 глава, 8 стих, свети апостол Петър учи, че любовта покрива много грехове. В характеристиката на любовта от свети апостол Павел се казва, че тя не мисли зло и всичко извинява. Първо послание до Коринтини, 13 глава, 5 и 7 стих. На такава любов учи и сам Господ Исус Христос със Словото си и още повече с делото си. Още когато бяхме немощни, Христос в определено време умря за нечестивите. За праведник едва ли ще умре някой. За добрия може би някой и да се реши да умре. Но Бог доказва любовта си към нас с това, че Христос умря за нас, още когато бяхме грешни. Посланието до Римляни, 5 глава, 6 и 7 стих. А свети апостол Яков, брат Господен, в съборното си послание, 5 глава, 19 и 20 стих, обръща внимание върху високата ценност на любовта към грешниците, върху спасителните и плодове и върху вечното и призвание. Той пише в посланието си: ако някой измежу вас, братя, се отклони от истината и друг го обърне, нека той знае, че който е обърнал грешник от лъжливият му път, ще спаси една душа от смърт и ще покрие много грехове. Така се изразява и премъдрият Соломон, който в притчи Соломонови 10 глава 12 стих казва: омразата подига раздори, а любовта покрива всички грехове. Светите апостоли, плантели от обич към всички хора и не се спирали пред трудностите за обръщане на грешните към правда и добро, за поправянето им и за тяхното спасение. Така се странно обоснованата и ревностно проявявана християнска любов към грешните, никой не следва да бъде, никога не следва да бъде изтълкувана в духа на етическият индиферентизъм, т.е. индиферентност. Какво означава индиферентност? Безразличие. Какво означава? Неоснователно е да се допуска, че Христовото учение не прави разлика между добро и зло и още по-малко за появата на някакво предпочитание към злото пред доброто. Християнската етика признава превъзходната положителна нравствена ценност на доброто и отрицателната и разлагаща сила на злото. На тази основа стои християнската любов към ближните, включително и към грешниците. Няма нищо по-противно на християнската обич от грехът и злото. Следователно, тя не е любов към греха и злото, а към личността на грешния, която като богосъздадена и богоподобна по природа, винаги запазва онтологичната си ценност и винаги е достойна за обич. Никакъв грях и порок, никакво нравствено препъване и падение не са в състояние да изкоренят и унищожат безостатъчно безподобното ядро на човешката личност. Следователно, и най-големият грешник, нравствено паднал и покварен човек, носи в себе си някакво, макар далечно и потъмнено сияние от пречистеният и пресвят образ Божий и заслужава зачитане, уважение и обич. Така че и най-големите грехове на човека не са пречка за християнската любов към ближните. Тъкмо обратното, греховете и пороците на човека още повече възпоменяват християнската обич към него,
защото чрез тях той се намира в смъртна опасност и най-много се нуждае от братско внимание и от подпомагане. Според Свети Макарий Египетски, християните не трябва да осъждат, да презират и злостно да критикуват грешните и разпуснати хора, нито да се гносят от тях. Грешникът заслужава състрадание и милост. Свети Григорий Нисийски прави обстоен анализ на редица библейски текстове, които при неправилно тълкуване могат да създадат впечатление, че някои свети не са проявявали обич към грешниците и че дори са измолвали от Бога тяхното унищожение. Той във своя труд De Oratione Dominica, т.е. за Господнията молитва, отбелязва: за никой от истинските светци, които са били изпълнени със Светия Дух и чието слова са записани по Божие указание за наставление на поколенията, не може да се докаже, че се е молил за нещо лошо. Напротив, във всичките си молитви светците не са имали нищо друго пред очи, освен поправянето на греховното, което се намира в хората. Ако някой се моли да няма болни, да няма просияци, той със сигурност не иска да загинат хората, но да изчезнат болестите и бедността. Така, когато извикал да изчезнат грешниците и нечестивците от земята, Псалом 9, стих 18, т.е. Свети цар и пророк Давид, псалмопевецът се моли грехът и несправедливостта да престанат. Човек сам по себе си не е враг на ближните си, но насочеността на волята им към злото потиква тези физически носители на покварена воля да играят ролята на врагове. Следователно, свети цар и пророк Давид се молил да престане злото, обаче човекът сам по себе си не е зло. Как би могло подобието на безкрайното добро да бъде само по себе си нещо зло? Според свети Григорий Нисийски, всички други текстове в свещеното писание, които изглеждат да говорят за някаква мъст, всъщност изискват унищожение само на злото, но не и на човеците. Защото Бог не е създал смъртта и не се радва, кога гинат живите. Премъдро Соломонова, 1 глава, 13 стих. Знаете ли, преди да тръгна тук, е така, с моя син, той се прибра преди една седмица от Чехия, 5 месеца го нямаше. И точно върху е тези думи. Фактически той каза: ама като отвориш Библията, казва, има места, които са изпълнени с насилие. И веднага казва: защо Бог унищожи Содом и Гомора? Защо унищожи хората? Защото хората са много лоши. Изчакай малко. Изчакай камък. Да, отец Михаил, много е лесно да кажеш заради греховете. Нали, казва, трябва да се борим срещу греха, но не можеш, защото този е грешник, да отидеш и да го убиеш, защото е грешник. Нали така? А, той зададе въпроса си. Защо? Аз му говорих по такъв начин. Бог никога не прави първично действие. Всичко се изковава там, под Мамврийския дъб. Там, където трите пътника фактически бяха посрещнати от Авраам. Седнаха, тогава Авраам чу фактически, че неговата Сара ще роди, въпреки че е в преклонна възраст. Тя се изсмя. И тези трима пътници, изчакай от тези, Михаил, спокойно. И тези трима пътници
практически се обърнаха и дадоха на Авраам доказателство на част. Казаха му, тя се посмихва, но твоето потомство ще бъде по-многобройно от морския пясък. Какво разбра Авраам от всичко това? Той разбра, че пред него не са просто пътници, а пред него под формата на трима пътници е тоя Бог, който го удостоява да разговаря с него. Разбирате ли? И когато ги нямаше пътниците, Авраам заставаше и разговаряше с Бога. И Бог му даваше указания кога, как, по какъв начин да постъпи. Тук Авраам какво го попита? Тоест, веднага след като той разбра, че срещу него стои единният Бог в тройно, троеличното си проявление, той се поклони и каза: Господи, ами ако там има еди колко си праведници? Защото той попита, на къде е пътя? И Бог му каза: отивам, поради еди каква си причина в тия градове. Ако има толкова праведници, Бог му каза: не, ако има 10 праведника, няма да го унищожа. Тоест, праведника и човека е под закрила, но праведника може да послужи за изправяне на неправедника, за изправяне на греха. И се стигна до там, че единствен неговия племенник Лот се оказа, че е единственият праведник там. Дали само заради това Бог предприе тая крайна мярка фактически на унищожението? Дали можем да говорим за Содом и Гомора само за грях? Не. Там греха беше прераснал в извратеност. В какъв смисъл? Всякакъв. Те видяха, че тримата пътници влязоха в дома на Лот, отидоха и почнаха да удрят по вратата на Лот и да казват: предай ни ги. Тоест, предай ни ги, защото ние искаме да бъдем с тях. Тоест, тяхното интимно извращение стигна до там. Това беше, може би, най-крайната мярка на търпение. Но преди да дойде тая крайна мярка, практически Бог даде изключителни възможности на тези хора да прекрачат прага на спасението си. Тоест, да прекрачат, да не прекрачват прага на предел, от който не могат да се върнат. Те обаче не пожелаха. Те прекрачиха прага, предел, от който вече не можаха да се върнат. Те не станаха просто грешници, които извършват грехове, а станаха противници на божествения морал и на божественото установление. А тук повече Бог не можеше да се примирява и не можеше да има някакво очакване, защото беше вече в невъзможност тези хора да се обърнат и да спасят. Те отдавна престанаха да бъдат грешници, а станаха много по-долни от грешника. Нали така? Тоест, по същия начин ме попита: добре, Моисей извежда египетския народ, извежда еврейския народ от египетско робство. Казва: не беше ли по-редно Бог да накаже фараона, да отнеме живота на фараона? Защо, казва, трябваше да отнеме живота на толкова невинни хора? В край на краищата прерогатива на фараона е да вземе решение, дадено решение. Отговорът какъв е? Тук. Има Бог е престъпил някакъв морален предел и закон? Не го е престъпил. Бог няма как да го престъпи. Нищо. Значи в любовта си той няма как да престъпи моралния предел. Любовта към човека е абсолютна фактология. Тоест, защо беше необходимо това? Да, фараона е стожера,
Той е фактически човека, който разпорежда. Какво щеше да се получи? Представете си хипотетично. Първо, Моисей, чрез Божието повеление, даде изключително много податки на фараона, че Бог стои срещу него. Не човека Моисей стои срещу него, а самият Бог стои срещу него. И той не бива да противостои. Първата податка е с скакалците. Нима беше нормално явление, че те изпоядоха земите му. Оставиха хората гладни. Изядоха реколтата. Втората податка, свещената река Нил, се превърна в кръв. Какво знам? Ние в днешно съвремие, които сме свикнали да се отидем, да се въртнем кранчето, да потече вода, изобщо няма да обърнем внимание на тая фактология. Да, но река Нил е била абсолютния живот за тия хора. Тя не е била само вода за поливане на посевите. Тя е била и питейната вода. Затова е била свещена реката. Защото тя е преподавала живот на тия хора. Да, но реката се обръща в кръв. Защо фараона не се вразуми? И въпреки това, се питаме пак, защо фараона остана жив, а Бог фактически беляза вратите и взе живота на невинния египтян? И тук хипотетично си казвам, да, Бог решава и отнема живота на фараона. Какво щеше да се получи? Щеше да се получи война, абсолютна мъст от страна на на египетския народ спрямо иудеите евреи. Вендета от страна на целия народ. По този начин, първо, Бог ги приведе в едно състояние на смирение, за да разбере народа, че срещу него не стои обикновения човек, а стои той, който наказва и може още по-лошо да накаже, ако се наложи. Ето тук е голямото разколниче. Въпреки всичко, преди да се стигне до наказанието, което е абсолютната и крайна мярка, и ако отворите и прочетете в Библията, ще видите, че това е абсолютна и крайна мярка, нямаше вече на къде да се отстъпи. То Бог даде възможност, и то многократно, и на народа, и на фараона да се осъзнае. Но той не пожела да се осъзнае. Той отново, и тук казваме, прекрачи предела, от който може да се върне. Блажен Августин вижда в лицето на всеки човек Божия образ, който колкото и да е потъмнен и обезобразен от греха, може отново да бъде възстановен в първоначалната му чистота и красота. Затова всеки човек е достоен да бъде обект на християнската любов. Също така и порочният може да се поправи и да се върне в лоното на отца. Затова той не следва да бъде мразен. Ненавистта към него е омраза към Божия син. Докато човек живее на земята, неговият край е скрит в неизследимата дълбина на Божият промисъл и не следва да се съмняваме в неговото спасение. Често пъти, говори той, ти виждаш само един Петър, който не смее да признае, че е ученик на Господа. Обаче, който прозира в бъдещето, той се глежда в него мъченика, изкупил своите прегрешения със сълзи и най-после със кръвта си. Това е изтълкуванието на 36-ти псалом. По-нататък Блажен Августин предпазва да не се смесва грехът с грешника и заради греха да бъде мразен и самият грешник.
Небето изисква да бъде ненавиждан грехът и тази ненавист трябва да бъде непримирима и вечна. Но чрез своята мъдрост същото небе повелява да обичаш човека и изисква тази любов да бъде вечна, превъзмогваща всяко идващо изпитание. Следователно, Одисе Дрорес Дилигере Ерантес, мрази заблудите, но обичай заблудените. В капиталния си труд De Civitate Dei за Божият град той казва: нито ти е позволено от обич към човека да сключваш мир или примирие с греха, нито следва от любов към греха да мразиш човека. Само глупостта може да смесва толкова различни неща. Човекът е творение на онзи, чиито дела винаги са съвършени. Той му е толкова скъп, че го изкупи с кръвта си. А грехът е дело на човешката злина. Бог се отвръща от него с безкрайна омраза, понеже той се опълчва против светостта му и е враждебен към човека. Неговото живо подобие. Мразиш ли вината? Небето ти дава пример и те учи докъде да простреш своята омраза. Обяви вечна война и я дръж далеч от себе си и от своите братия. Прогони я от тяхната среда. Всемогъщия слезе от небето, за да ги освободи от нейното тежко иго. Той прекара тук дните си в постоянен труд и най-после отдаде живота си в ужасна мъка, за да я прогони от своето творение. Големият наш отец, свети Йоан Златоуст, смята съзнанието за собствената ни греховност. Трябва да ни подтиква да сме снисходителни към грешките на другите. Ние трябва да съжаляваме тези, които се грешават против нас, говори той. Това е знак на обич, а обичта Бог предпочита пред всичко друго. Да ви прочита ли пак мисълта, да я чуете втори път? Да. Ние трябва да съжаляваме тези, които се грешават против нас, говори свети Йоан Златоуст. Това е знак на обич, а обичта Бог предпочита пред всичко друго. Тоест, в тези думи, между другото, паузира нещо много важно като разбиране. Нали? Да появиш обич и любов към ближния, това не означава, че трябва да го прегръщаш, трябва да го целуваш и ред други неща, които трябва да направиш. Ето, свети Йоан Златоуст казва: просто да проявиш съжаление. Ако проявиш съжаление, то ти си проявил любов към него. Такова поведение не означава примиряване с греха и търпимост към злото, защото дето е обичта, там се унищожава всяко зло, говори свети Йоан Златоуст. И изисква да ненавиждаме греха, но не и грешника. Да мразиш злото, но не и неговият извършител. Да презираме порочния живот и разпътната воля, но не и човека, който винаги и при всички обстоятелства заслужава обич. Човекът е Божие дело, а заблуждението – дело на дявола. Затова не смесвай Божието с дяволото. Свети Исак Сирин в своите подвижнически слова, слово 90-то наставлява: ненавиждай греха, а за грешника се моли, за да се уподобиш на Христа, който не проявявал негодование към грешниците, а се молил за тях. Обичай грешниците, но ненавиждай делата им и не пренебрегвай грешниците заради недостатъците. Брати и сестри, няма как в една беседа да изчерпаме темата за обсека на християнската любов към ближните. Затова в следващата беседа ще довършим темата. А днешната беседа ще си позволя да завърша с една мисъл на един изключителен човек,
отец на Светата ни църква, живял около 340-та година след Христа, брат на Свети Василий Велики, архиепископ на Кесария Каппадокийска, а сам той епископ на едно малко градче в Мала Азия, част от Каппадокийската църква, град Ниса, Свети Григорий Нисийски, който в своето пространно учение за синергията говори: ако някой дори само за малко отклони своя ум от тялото и отстъпи от робството и безумието на страстите, за да разгледа собствената си душа с необезпокоен и чист ум, то ясно ще види в нея любовта на Бога към всички нас и неговия творчески замисъл. Защото гледайки по този начин, той ще открие, че подтикът на желанието към красивото и доброто се корени в човешката същност и природа, и че безстрастната и благословена любов към умствения и благословен образ, чието подобие човекът, е свързана с неговата природа. Синергията на любовта води към победа на греха. Благодаря ви за вниманието. Между другото, само да вметнем, Свети Григорий Нисийски има едно многостранно развито учение, между другото. Той, например, има учение за синергията на Светата Троица, като отделно учение. Тоест, което учение за синергията на Светата Троица изяснява по какъв начин се проявява и постасното начало в троичността. Ние сме говорили за това нещо, между другото, когато изяснявахме какво е постас и какво е лице. Това са две понятия,